Здравейте, аз съм Шарох и XC, както виждате, днес играме Rocket League и продължаваме. Така, останаха още не много мачове, виждате, вече сме към края и за сега сме в топ 6, което е много важно за нас. Но дали ще успеем да спечелиме или не, всичко зависи от нас и до голяма степен от ботовете, които са пълни ретарди. Но да видим сега тази среща, какво ще направим. Леле, брат, по-леко, бе. А, някой се сети сега да пише. Ей! Няма ти дам да вкараш. О, брат. Какво правиш, бе? Какво са тия копвания тука? Добре, аз това целях. Фак. Не, не, мале, не! О, как града, бе! Ужас, тя влезе почти топката. О, ма гъ. Това беше сад стори. Ужас! Значи топката ми излезе почти от голинята, даже беше влезнала половината вътре. И сега той ни вкараха гол. Това ако не е следващо, не знам кое трябва да бъде. Арабе, дайте ми една хубава за контра, бе. И там е добра. Стой. Дай, брат, извади я. Топ път не пропускам. Пак сграда. Ужас. Не! Fuck my life. Нямам късмет. Професионално сваляне. Брат, не мога да се обърна. Бум, бич! Обръщаме ги. Той къде го спратих, бе, ужас. Надалеч! Добре, тука не беше много надалеч. Аре, брат, пропусти ме! Не! Не ми достигна скорост на края. Закъснях. Ужас! What? Заедно с колата на моя пич. Не, бро! Гол! Хет-трик, бичес! Хет-трик, е така се прави. Оу, фак! Оу, фак, за тоя гола съм милион. Абе, нещо, музиката ма е много силна. Или така ми се струва. Не, брат!
Брачо, той изпусна. Браво. Добре. Това мачки разцепихме. Ей. Какво правиш, брат? Какво правиш? Не! Добре. Охо. Остава малко време. Честита ни победа и сега да видим 6 удара. Имам и 3 гола. Супер. Доста добре. Първо място! Докоснахме се до първото място! При това, че играеме на про. Добре хора, започваме с следващата среща. Играта реши да ми крашне, не знам защо. И така, започваме. Дано спечелиме, защото искам да се остана на първото място. Ще бъде наистина много трудно, но е напълно възможно. Не. Браво, бе. А, аз го блоквах, брат, ако беше взели топката по-кубаво. Оу. Там е опасно. Далеч. Браво, бе. Удар. А, кое е това, бе, брат? Добре, браво, че е нашия в тази ситуация. Брат, не виждам! Ей. Ох, бе. Ти играт много грубо направо. Пак няма да влезе. Аре, брат! Брат, айде! Yes, бе! Асистенция. Трудна среща се очертава. Този път аз се отмъквам. И този път ще стрелям. Не, бе, брат! Ах, ако не ме беше бутнал. Само да не ме беше бутнал. Трябваше то да ударя, не нашия. Дай, брат, ти скачаш. Абе, брат, защо така към нашата врата, бе? Паси. Малумника.
Добре, изчисти. Две минути. Дали ще успеем да победим с минимална разлика от 1 на 0. Той е нашия пълен олигофрен, честно. Не! Даже автогол се вкара. Абе, кереш! Какво да направим? Скари се, брат. Стига си ми пречил, плиз. Аз... Не! Ей! Той ме беше бутно. Спрете да ме шивате. Вие... Ретарди шивани. Не! Не! Да, няма! О, добре, тази назад я изчистих, вау. Абе, лов, какво правиш, бе? Брат! Няма да се нервирам на ботове. Ще ги псувам вътрешно. Майко, половината топка влезе. Айде, извадя, бе! Да, много хубаво извадихте. Мръдни, бе, мръдни, бе! Гери как... Гери го! Ей! Дебил! Ужас! Мале, мале, мале. Бог знае от кои сме паднали. Тим не се знае на коя позиция са. Няма па да вкарам. Бомбърс. Кои са тия, бе? Те даже в класаците ги няма сигурно. Я да видиме. Второ място. Мале! Ужас! Ужас! Седмите! Браво! Сега играме срещу първите и трябва да ги бием, а това е следващия път. Затова хора, до тук се приключвам. Надявам се да ви е харесало, ако така харесало, оставете коментар и се молите за моят канал. Здравейте, всеки ден, бъдете част на нещите си на следващия клип. Чао!